жабче, събуди се жабчето, мигна с оченцата, ухили се жабчето, слънчето му признал босото клаченце. Браво! Сега някое друго? Не. Само това ли? Да, съм просто казала. Ти вече си изморена? Да. Я малко модно ревю тук да те увидим. С този... Искаш ли да ти намаза? Какво? Ще те намаза с клемче да ти мине по-бързо. Аз рана нямам. Ми още по-бързо. Да ти пръсна и тук. Пръсна. Тук както ми е червено. Да. Пръскай. То мало сила трябва да имаш. Гледай. Сега ще ме го размажеш ли? Стига толкова. Не с шишето, без ръка. Бе, не така, бе. Боли ме. Кике. Сгорява съм. Малко ви да ти пръсна. А на другото да ти пръсна.